Здравейте, днес играя GTA 5 на PlayStation 4 и ще ви покажа две неща. Първото нещо е как да вдигнете задна гума на мотор. И значи, натискате R2, X, L2 и вдигате задна гума. Ще ви покажа още един път. Само да завъртя тук. Ето, R2, X и L2. И вдигате на задна. Второто нещо е бягате, натискате квадрат, бягате, натискате квадрат и се спъвате във въздуха. Ето по още един път. Бягате, квадрат, и се спъвате във въздуха и падате по лице. И това ще бъде всичко за този клип. Чао!